Tu vezi că acara... Cova de imaș? Vezi că acara bute tot asta. Da, e acolo. Сроби имаме общ проект, ама няма да ви кажа кафе. То записва ли сега? Да. Не бе, кажи, няма проблем. Нека го кайфаме да чакат. Кажи, какво е? Правиме клип на моя авторска песен, нова, която Христо много хареса. И изяви желание да режисира. Това е. Друго няма да кажем, край. Да го заснем. Просто... мисълта ми е, че за такъв тип разказване на история ти трябва да имаш ресурс. В смисъл, трябват ни хора, трябва ни много здрава организация. И мисълта ми имаме смяна на локации и пък. Няма как да видите как ми се развяват костите в момента. Малко, само ушите. Всъщност това сигурно пречи на микрофона. Събота работя. 33 градуса, 4 часа вече. Не се търпи, така че отивам на фитнес и оттам и по пътя на там ще говоря нещата, за които говорим днес и сте видяли вече. Никакъв шанс в това време да отида където и да е с колелото, 400 градуса е, пукнат човек даже няма по пътя, така че няма шанс. Взех си, специално си купувам ядки да ям. На някакъв режим сега. Постоянно осъзнах колко дам за ядки и си взех 1 кило кашу. Ядох от него 1 кило. Да не го разсипя и... Аз месец. Булевар Дондуков. Мога се стоя на средата на пътя. Ето една кола. Сега ще ме изчака да мина. Добре, готино стана. Но мраза в тази жега да хода с раница. Сега ви се струва по-жълто, защото бях объркал white balance, както да е. Не ви казвам, че е август и събота и няма никой, всички на море, пък аз работя. За да обяснявам колко много здраво се трябва да се бачка. Напротив, напоследък правя обратното във всички аспекти. Се опитвам да правя обратното на живота си, макар че съм се натоварил 100 неща. И то е да работя по-малко, да почивам, да го давам по-леко като цяло в живота. Между другото ми е супер дискомфортно в момента. Някакви лели тук ме гледат как ходя и влогвам. Ей там, не съм го правил толкова време и ми е много странно и много яко в същото време. Август месец е най-добрият месец за движение с кола в София. Осъзнах, че ми стана зверска пришка на крака. Добре, че не осъзнах. Между другото, си взех маршрута сигурно 3 пъти по-бързо, отколкото когато има нормални нива трафика. В момента е точно 5 часа без 5. Минути. И преди да се кача да тренирам, защото не мисля да снимам във фитнеса, тъй като искам да се фокусирам на тренировка, а и няма да се чувствам комфортно да съм поредния фитнес инфлуенсър, искам да ви оставя с това послание. Следващия епизод на подкаста с Крис говорим за тренировки и той казва за регулярното трениране и защо трябва да е лесно. Ако човек прави нещо редовно и е окей, известно време да не го бива в него, в един момент ще стане по-добър. И в един друг момент ще стане толкова добър, колкото му се искало да бъде в началото. Тренировките във фитнеса са много, много добър показател за това. Според Дизела, с който записахме предния епизод на подкаста, да кажем 30 на тренировки в фитнеса и вече ще видиш голям прогрес. А пък с бягането не е така, нали? За всяко нещо си е различно. С влогването е същата работа. В началото съксвах и случайно днеска намерих един клип, един от първите, които съм записал въобще за YouTube. И съм много зле, сега ще ви го покажа. Здравейте хора, всъщност здравей Христо, защото само ти си той, който ще гледа видеото. Здравейте на всички, аз казвам Христо, това е моят първи опит за запис, в случай, че някога това видео попадне на... някого.
Аз съм Христо и това е моя първи опит за влог. На 24 години съм, което сигурно не знам да правя един от най-възрастните влогъри в YouTube. Anyway, не съм гледал много. Какво друго? 5 или колко години, 6 по-късно, нещата са много по-различни, но и много клипове направени. И проблемът с тази работа е, че тя е публична. И хората ни оценяват в някакъв момент за нещо. Ние понякога може да ги слушаме, понякога не трябва да ги слушаме. И трябва да слушаме само избрани хора. Като видях какъв прогрес съм направил в изказа си, в начина по който говоря пред камера и въобще начина по който предавам посланието си, колко зле съм бил и колко кринжвам сега да се гледам в началото, някакъв човек, който случайно се включва, нали, в джърнито, не е критерий. И това искам да ви кажа и на вас днес. Първо, внимай от кой взимаш критика, градивна критика и фидбек. И второ, бъди редовен в това, което правиш, и то несъмнено и неминуемо ще стане по-добре. И най-вече няма да стане бързо и няма да стане веднага. И не може днеска да направиш всичко. Това се опитвам и аз да направя то август месец и въобще в живота си. Сега ще на тренировка. Аз ходя максимум един път в седмицата да тренирам с тежести. Обикновено тренирам собствено тегло. Ластици, някакви такива неща. Не, че друго, просто лятото ме кефи. Може би зимата повече тренировки с тежести ще правя, ще видим. Но няма нужда да се разцепвам. Няма нужда да умирам. Имам нужда от структура, план, посока и действия. И го правя и благодарение на треньора си. И за това, понеже виждам колко е важно, особено и във физически аспект и здраве, следващите епизоди на подкаст Креативен живот са изцяло насочени към физическо присъствие, здраве, тренировки и прочее. И ви препоръчвам да ги гледате, макар че е август и е лято. Следващите епизоди ще говорим за това и после продължаваме с други интересни теми. Айде, стига, съм се обяснявал вече. Добре, че не се разцепи. Това беше за днеска. Приключваме.